И добре в новото видео. Днес ги правим два експеримента. За първият експеримент ни трябва или кофе, или чиния. От чинията ставите сияй за садови или някой друг сияй и вода. То малко промешате, измешате или с оваква лъжичка, или с по-голема измешате. И ягото веки направи. Малко нерете, турите некъде. И вземете шиши кило или половин кило. Аз взема половина от 1 кило. И вземете един чорап кус, може и длък, само с по-голямото шише трябва длък. По-голям де. И ще правите. Сега ще го шишто. Накрая тук, да изпадне. И турите го чорапо. У шишто. Шишето го ставите у чорапо. То трябва да изпадне. Да се дува. И натопите водата, и дувате после. И това експеримент всеки направим на терасата, бидейки тук не можем да го направим. Ще гледаме как стасаме на... И всеки направим на терасата, терасата. Всеки дуваме малко, за да изпадне пенята. И само да ви кажем нещо, сладкилък и ви спадне по-обава пенята. И се видим в другият експеримент. Се врекам повторно с новият експеримент. За ovaj експеримент ки ви трябва цримпер или бибер, како едно. И гледайте да ставят ученията, що повече цримпер. Еки ставам волку, цримпер, то го ставате на край и турате малко сияй. И видите сега що се направи. Гледате. Значи, когато падне сияй от тука, она се онере фактически се цримперо онере на така. Гледайте. Значи, капнеме, веки то не бива. Оти сме еднъж капнали. Той е този експеримент. Ние си гледаме в наредните епизоди. Чао!